Здравейте, казвам се Йордан Даракчиев и съм лектор и основен виновник зад модула по Artificial Intelligence в софтуни. В модула имаме 4 основни теми в 4 основни курса. Това са Math Concepts for Developers, Data Science, Machine Learning и Deep Learning. В курса в математика ще запознаем с основните математически концепции, понятия и интуиции, които ще ни помогнат в пътя по-нататък, а и които ще ни помогнат да бъдем по-добри разработчици на код. Ще ги затвърдим с писане на много код. В математиката има не само доказателства, ами и практика. В курса по Data Science ще видим как да изследваме, обработваме и почистваме данни, за да можем в последствие в курса по Machine Learning да ги подадем на някакъв алгоритъм, който ще може да ни даде полезна обратна връзка. В курса по дълбоки невронни мрежи ще видим как познанията ни по Machine Learning, математика, статистика, научния метод и всичко, което сме учили последните месеци, се събират, за да можем да решим предизвикателствата, които съвременният свят справя пред нас. Ако тези предизвикателства са ви интересни, аз се очаквам.